Здравейте! Намираме се в село Неофит Рилски. Това зад нас е юртовия лагер, който е изграден тук в селото. Използва се за много различни поводи. За рождени дни, юбилеи, тимбилдинги, кръщенета дори и детските лагери също се провеждат тук. Устроено е по всички изисквания на Министерството на образованието, за да могат да се провеждат тези детски лагери. Решихме да се включим с Мариана, която е до мен, относно една много интересна тема. И сега ще я питам, Мариана, ти защо си тук тези дни в Неофит Рилски? Дойдох да доброволствам, да помагам на колежката, която е сама. Аз съм също чистачка, но в града се чувствам много по-натоварена от деня, в който работя. А тук работата ми е почивка. Аз съм казала на моите хора, че отивам на почивка. И в същото време, като помагам и доброволствам, чувствам голямо удовлетворение в душата си, защото това е много хубаво да помагаш, да бъдеш... Почиваш си, докато работиш? Да. То има ли нещо различно? Твоята работа в града отново е в почистването. Тук също помагаш в почистването. Нещо в самата дейност има ли различно между почистването тук и почистването в града? Почистването в града го чувствам, когато ми се усмихнат хора, но когато има много натоварен ден и когато виждам и деца, които правят зулуми и такива работи, тук не виждам. Тук даже децата помагат. Тук съвсем други деца има. Всички се отнасят добре с персонала и аз не се чувствам от персонала, аз се чувствам от общността, от хората. Тоест можем да кажем, че тук усещаш благодарност. Да. И лично удовлетворение получаваш, когато вършиш работа. Децата тук също доброволстват, помагат, защото те виждат този пример. Те виждат примера на работещи възрастни. Мама и тати работят, четат книги, спортуват. Те не виждат, ето, прекалено много станаха тези случаи в градовете. Децата там виждат агресия, виждат стресов живот, постоянно едно бързане. Родителя не иска и няма време да се занимава с детето си. И то копира други примери на поведение, на подражание, които вижда в филмите, в социалните мрежи и в средата около себе си. Докато тук, те децата, за тях това е нормално. За тях е нормално всеки един възрастен да работи. От сутрин до вечер да се работи и да допринасяш. Т.е. ти да правиш нещо, което след това да му се радваш. Да почистиш бордюра, да почистиш тревичката, която е излязла между плочките. Ето тук даже имаме друг обект, който се облагородява. Децата, човека каза, до обяд изключително много ми помогнаха. 2 момченца бяха тук, някъде около 10 годишни. Изключително много работа са свършили и те са щастливи да са част от такава общност, защото те децата по принцип искат да помагат. Те така се чувстват част от цялото семейство, част от общността. А когато видят такъв пример и могат да го правят, те са щастливи, свободни и растат наистина здрави и достойни хора. Така че благодарим на Мариана, че доста често е тук. Призоваваме още хора, които имат нужда да са сред усмихнати хора, да почувстват благодарност към тях, към работата, която вършат. Могат да дойдат тук в Неофит Рилски, община Ветрино, да доброволстват, заедно да работим и така да си оставят труда на място, първо, където може също да е защитен. Защото тук ние защитаваме резултатите, които заедно постигаме. И второ, каквото и да свършат, те да получат благодарност и удовлетворение за свършената работа. А най-хубавата дума в български език е благодаря. Благодаря. Така че благодарим ви, че изгледахте това видео. Добре сте дошли в община Ветрино.